Здравейте отново. Днеска с тези материали, които бяхме в мината, сега ще построим една къща. Нека да сложа желязо да се пече. Аз пък тук. Нека да взема малко дърва, защото и ще ми трябват. Чак тогава ще ви спра да не губя тук едно време. Добре, за сега взехме материалите. Сега ще почнем с проекта на къщата. Нека първо да открием място, къде ще я построя. Ако моят свят ще бъде много голяма. Ето, тук е много подходящо място. Добре, това ще бъде само земята, която съм измислил. Добре, сега толкова ще бъде, защото не ти ми чака толкова много. Толкова ще бъде къща. Това ми изхъби почти целия сак. Много досадно, бе! Да ти такова на тъпите стакове. Такова. Добре. Не знам, обаче това ми хъби много камъни. Камъни, бе, много мам дразни и. Сега ще открием къде и тук тя ще бъде и тук. Това просто ще го оставя защото няма никакъв смисъл. Тези блокове там от възобирите не знам за кого ги се. Да ви кажа честно. Нека убием първо и това. Оставам да го се живее и тъпия живот. Не искам просто да убивам вече. Защото е супер досадно. И да ви кажа за това, което ми трябва, ще ми трябват още много стълби и такива неща, защото това няма да е едната част. Ще направим и отгоре покрив. Да ви кажа.
И как паднах тежко, добре. Така ще бъде височината на къща. Да видя как да направя стълбите. Защото те като са на такъв мод. Чакайте за... Това ще бъде моделът за сега на къща. Отгоре не знам как ще го направя. Няма да бъде толкова висока, колкото аз си мисля. Ще бъде малка. Защото да не отнеме чак толкова време. Добре, дайте да видим да имаме още един стак камън имаме. Добре, аз мога да от тя да направя, обаче не, ще направя каменна къща. Аз пък те ще ги ползвам за нещо друго. Колко съм зле. Извините, трябваше за малко да спра, но обаче сега ще отидем в моята къща. Да направим стълби. Къде са стълбите? Ето ги. Те по 4. Как така после май ще направим дървена? Ако остане време. Ето аз почти нямаме храна. Нищото и не е проблем. Това ще бъде една къща за вилиджър. Да ви кажа честно. Сега, ако се питате как ще го направим това, добре, няма го ползвам, айде те ще го оставя. Значи, слагаме едно тук. После го правим така. И след това махаме това. Ето. Така ще правим през това време. Как ще падна? Ще спа за малко. Добре, сега разбрах, че тези вилиджъри не искат със своите домове. Това някак си е някакъв бък. Защото не може това тук да е тъмно. Аз да не мога да заспивам, пък вилиджърите да си бъдат навънка и те трябва да са вътре. И направих къща, стана много добре. И сега ще влезем и ще ви покажа. Тук те придава малко светлина. Не знам защо, но и това е бък. Не знам какво става тук, но обаче не мога и да спа. Нещо. Имаме малко време, тъкмо за другата къща. Ще направим дървена къща. Ще направим и там за тези вилиджъри. Сега да вземем малко дърва. Не знам защо така става най-често, но обаче всичко
всичко тъй си свети, факлите светят, ето. Светят, нямат никакъв проблем. Като стане сутринта веднага влиза в къщите си. Това някак си е странно. И сега ще почна да правя билда върху моята къща. Както ще. Не знам, обаче той няма го махне къща, май ще бъде малка. Ето къде ще бъде. Няма ползвам никакъв предмет, няма ползвам никаква права просто. Пък и тези неща, спитам за какво съм ги взел. Те са вилиджърски вилиджърски къщи просто. Ще са. И ще ви покажа какво става, когато аз нямам никаква храна. Всичко тук ще бъде от дърво. Докъдето стигне, ако ние ще спра, ще я направя. Защото те ще бъде и ще има газове на къщи. Добре, сега ще я спра. Ще покажа и ще я направим. И ще я направя и тогава вече ще ви я покажа. Така, ето аз приключвах тук те къща. Майче нямаме стигне епизода. Да ви покажа как се прави... какво се когато нямам никаква храна. Добре, сега искам да го пробваме това, защото сега вече е сутрин. Нещо много странно. Ден е. Защото не мога да спа нито през вечерта. Ние през вечерта не мога да спа. Ето. Пак. Не през вечерта. Не през сутринта. Каква е тази сбърганата работа? Не знам. Обаче ми трябва храна. И просто не ми харесва те да бъда без храна. Нещо. Майче, другите епизоди там някъде ще я покажа. Обещавам. Няма смисъл да лъжа тук те. И това беше от мене. Чао. За сега. Други епизод. Ще се видим пак.